Здравейте хора, аз съм Софи. Днес ще направя отваряне на бъртбокса. Искам само да ви кажа, че тук лекичко гори, за да видя на първо какво има. Обаче мама ме извика аз нещо да сляза долу и забравих да отворя, така че за мен ще изненада какво ме можете и какъв е цвят кутийката. О, много сладичък! Така. Тук си пише бъртбокс. Чакайте много готина кутия. Може би ще ми стане един от почти любимите мебели в къщата на Флора. Ето как изглежда кутийката. Ще ми е малко трудно така да отварям, така че първо да отворим. Тук има скоро ще е в продажба това. Или може би ще го има впред на по-нататъчните кутии. Ето. Това е 35, за 35 плюс. Ето тук пише. Чакайте. Не, 35 плюс парички. Така, тук я да видим какви маркички са ни се паднали. Тук пише ли името на мама? Не. Тук не мога да разберат без бъртбокс, защото няма никаква картичка. Много е тъпо така. На тия Pinks Beauty кутията има картички. Мама веднъж я беше получила и имаше сигурно 5 картички. Така, тук има Кула, Джуара, Ел Артисан, Парфюмериум, 100 лева, $1. Paula's Choice, Pop Beauty, Miss Jessie's Original. Ето тук пак са нежинки. Отваряме и... Какво виждаме? Първо това е най-голямото нещо, което виждам. Отваряме го. И гледаме какво е парфюмчето на... Само секундичка, че тук ми е малко трудно да го разчита, пък знам кой е единствения парфюм тук, защото го пише тук. На El Artisan Parfumerium. Чакайте да го прочита. Парфюм за тяло и... Не знам с какъв мирише. Чакай, сега ще го извадя какво мирише. Страхотно мирише, не знам. Признавам ви, страхотно девично мирише. Ето така изглежда. И това е било нещо, изненада, такова подаръче. Така. Следващото е Paula's Choice. Това е... избялва такива петна по лицето. Сега ще го видим как изглежда. Ще такова голямо картонче за едно такова. Ето каквото. Казвам, мирише. Всъщност не знам как мирише. Сега ще видим. Мирише на лак. Или по-скоро на лакочистител. Как може жените да слагат толкова миризливи неща по лицето? Jelly Soft Curls. Това е нещо като маска, желе такава, за коса, за кадрици, което може би ще си го сложа на моите кадрици, защото аз нямам кадрици. И да се надяваме, че това може би ще ми помогне да имам някакви кадрички. Ето как изглежда. Да се надяваме, че това ще ми помогне да имам кадрички. Това на Кула. Това е увлажнител за лице с 30%. Може би... Чакайте, много не го разбирам. Да, с 30%. Просто знаете ли защо го знам? Защото някакси преди в някаква друга кутия, която отваряхме с мама, имаше увлажнител за лице и тя ми каза как точно е увлажнител за лице.
на английски. Така, увлажнителна лице с 30% слънчезащитен фактор Б и с минерали. Да. С минерали. Да. С минерали. Става вече не мога да го чета, защото не много трудно. Жуара. Това сега е крем за тяло. Да, крем за тяло. Не знам какво е. С какво е. Така. И последното е ето този поп, който е най-обикновено червилце, нали? Сега да видим как изглежда самият той. Айде. Е такъв. Много ме съмнява, че мама ще се сложи някъде такъв долу в самите, защото това е номер 12. Обаче изглежда страшно червено. Иначе мирише на кокос. Странно, имаме размата на кокос, и така изглежда. Сега ще видим какъв му е цвета. Така че малко ми е трудно гледам от таблета. Кърмаза. Мама, това никога няма да си го сложи. Това е, чакай така светлина. Това е абсолютно грозно за мама. Мама не си слага такъв тъмен цвят на ногтите. Опитах се да го изтрия, гледайте какво става. Хайде! Моля. Мен ме съмнява, че мама някога ще се сложи такова. Я да видим на моите кукли дали няма да личива на някоя. На Барби ще видя дали не личива. Секунда само. Сега да видим дали и отива. Чакай сега. Бързи тук. Така, седни си тук. Бързи си лицето, така, да видим. Косища назади. За да не си личи, че сме го ползвали. Въпреки че после естествено, че ти показвам видеото на мама. Чакай, че тук е светло. Чакайте. Така. Те е готко ще видели, но после не знам как ще го изчистим. Сега, защото мисля, че е водоустойчиво. Моля, цялото лице става. После нещо ще изчистя. Благодаря ви, че гледахте видеото ми и до скоро.